Цветан Цветанов е най-голямото недоразумение на прехода като вътрешен министър. Не е имало по-глупав, по-некомпетентен и същевременно по-амбициозен и самозабравен вътрешен министър. И този, аз му казвам, чрез вас, тук от Кърджали, ще носи отговорност за безобразията си. И всички тези манипулации, които прави, от поръчкови внушения на определени прокурори до разпореждане на определени полицаи, които да действат противозаконно, само и само да му изпълнят поръчките, всичко ще му се събира и му се пише. И един ден, запомнете ми думата, ще носи отговорност. Защото той не знае какво говори. Тази сутрин в BTV също изприказва един куп простотии. Тези простотии няма мярна единица, с която могат да се измерят. Ако има уред за простофилство в републикански мащаб, Цветан Цветанов ще му счупи стрелките на искам да ви кажа, че да твърдиш, че има две съдебни системи и да подкрепиш този неадекватен посланик, който не се държи като дипломата, като американски гастарбайтер,